бега изковачи не сме с втора част да мисля да в където с хилински стим. Вей. Този пак е огнен. Супер, не миснах. Но това искам да мисни. И разбира се, не миснах. И в момента така използва. Бахти. Аз се хилвам отново да ме да остане неща, пък едно ми от... Просто ще го хвана и ще препа кучето. Трей главата куче. Миснах. Мислям това. Супер. Да видя колко дим ще му прави. 54. Е просто победител, който трябва да го пребе. Фак. Но му прави 40 няколко демидж пак, добре. 49 демидж, супер. И реша да ми се бърне. Бах ти. Сега да видя какво е. Айде. Сърсъм. О, супер. Това е пътя са 8 дел, после 9, после така нататък. Супер. Но си пък ще се го хилна. Сега да видя. Ще се потърся онзи травистия. Онзи, който имаше... който беше май златен. Готово. Само да видя. Това готово ми е валирано. Аз това няма да спра труда. Това... Имам аз много трависти, защото не е малко... Ето го. Я да видя се. Я да видя на мен на неговото място. Бести. Бахти. Сега... Къде е? Забрах, че първото ми е... Ето го. Най-после ми се хилна. Бахти. Войни. Време е. Четвъртият епизод... четвъртият въпрос май беше... Четвъртият въпрос беше май следния. Дади имам аз препарати, които снимат клипове. Имам на Думгени и разкъсвача на пластик, което е правил клипове, ама той няма звук, като при мене, но за разлика при мене не се прецаква звука на играта, но той просто не си свързал кабелите и просто забравя да пусне тон колоната. Още 2 дева хора и става и ще е много яко. А в това още 4 дева, супер. Значи трябва още 3 мисли да евадирам. Супер. Голът ми дай, бахти. Пак е добре. Ето го.
О, супер, съре, защото това се бия. Я да видя. После ще е 30 бахти. 90% ще го хвана. Това не път да се валира. Само трябва 53 спита, ще е много яко. Тя го мисля, ще е много яко. Не мисля. Сега, ако мисля, ще се скормя. Хора, очаквайте моя тъп. Бахти. Сериозно защо не мисля? Бахти хората. Хора, аз съм малко бързам и за това ще е всичко за тази втора част, за това. Или трета част, а следващата маняци.